Изглежда едностранен апартамент под наем за 400 евро на месец в квартал Княжево. Жилището се намира на партерен етаж и е еднопространствено. Разполага с всичко необходимо. Имаме спалня 2 персона, триклинен гардероб, скрин, портмонто, голям диван, подходящ и за сън, отопление на електричество, климатик, трапезна маса и абсолютно всички необходими уреди. Ето е банята, бойлер. Както казах, подходящо е за сам човек, тъй като не е много голямо, около 35 квадратни метра, използваеми. Ето тук е заходът покрай тази сграда. Чисто нова сграда. Към апартамента има склад, който е външен. Може да се използва за багаж, за колелета и подобни неща. И ето тук има възможност за наемане на паркомясто с наем от 60 евро на месец. За повече информация и оглед може да ме пишете.